В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради молитвите на Твоята пречиста майка, на преподобните и богоносни наши отци и на всички светии, помилуй нас. Амин. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе, Царю Небесни, Утешителю, Души на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас и очисти ни от всяка сквернота и спаси благи нашите души. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отец, Син и Светия Дух, сега и винаги и във вечните векове. Амин. Пресвета Троице, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и изцели нашите немощи заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отец, Син и Светия Дух, сега и винаги и във вечните векове. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Помилуй нас, Господи, и помилуй нас. Не намирайки никакво оправдание, ние грешните, като на Владика Ти принасяме тази молитва, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Господи, помилуй ни, защото на Тебе се уповаваме. Не се гневи много на нас, нито спомняй нашите беззакония, но погледни и сега като добросърдечен и ни избави от нашите врагове, защото Ти си наш Бог и ние Твой народ. Всички сме дело на Твоите ръце и Твоето име призоваваме. И сега, и винаги, и във вечните векове. Амин. Отвори ни вратите на милосърдието, благословена Богородице, тъй като се надяваме на Тебе да не загинем, но да се избавим чрез Тебе от беди, защото Ти си спасението на християнският род. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Боже вечни и Царю на всяко създание, който ме удостои да достигна до този час, прости ми греховете, които извърших в този ден с дело, слово и помисъл, и очисти, Господи, моята смирена душа от всяка сквернота на плътта и духа. И дай ми, Господи, през тая нощ да имам спокоен сън, тъй като стана от смиреното ми легло да благоугождавам на Твоето пресвято име през всички дни на моя живот и да побеждавам плътските и безплътни врагове, които ме нападат. И ме избави, Господи, от суетните помисли, които ме оскверняват, и от лошите пожелания, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Вседържителю, Слово на Отца и Иисусе Христе, който единствен си съвършен, поради голямото Твое милосърдие, никога не се отдалечавай от мене, Твоят раб, но всякога пребъдвай в мене. Иисус е добър пастир на Твоите овце. Не ме предавай на змийното коварство и не ме оставяй на прищевките на сатаната, понеже в мене е семето на тлението. Но Ти, Господи Боже, на когото се покланяме, Царю свети Иисусе Христе, като спя, запази ме с непомрачимата светлина на Твоят Свети Дух, с който освети Твоите ученици. Дай, Господи, и на мене, недостойния Твой раб, Твоето спасение, когато съм на леглото. Просвети ума ми със светлината на Твоето свето Евангелие, душата с любовта към Твоят кръст, сърцето с чистотата на Твоето Слово, тялото ми с Твоето спасителни страдания. Мисълта ми опази с Твоето смирение и ме дегни на време да Те славословя. Защото си препрославен с безначалния Твой Отец и при Светия Дух вовеки. Амин. Господи, Царю Небесни, Утешителю, Души на истината, смили се и помилуй мен грешния Твой раб. Прости на мене недостойният всичко, с каквото Ти съгреших днес като човек. Прости моите волни и неволни, съзнати и несъзнати грехове, които извърших от младини, от лош навик, от дързост и малодушие. Ако в Твое име се клех или похулих Твоето име в мисълта си,
Ако някого укорих или оклеветих в гнева си, или оскърбих, или за нещо се разгневих, ако излъках или прекомерно спах, ако беден дойде при мене и го презрях, ако наскърбих някого или предизвиках свада или някого осъдих, ако изпаднах във високомерие или се разгордях, или се разгневих, ако като стоях на молитва умът ми се подаде на лукави световни мисли или помислих нещо развратно, ако приядох или се опих, или безумно се смях, или помислих нещо лукаво, ако като видях чуждата хубост, сърцето ми се нарани от нея, ако говорих неприлични неща, или се присмях на греха на брат ми, когато моето и съгрешения са безброй, ако за молитва бях нехаен или сторих друго нещо лошо, за което не си спомням, защото всички тия неща, дори и по-големи от тях извърших. Творче мой и владико, помилвай мене, Твоят малодушен и недостоен раб. Разреши и прости ми като благ и човеколюбец, да с мир да легна, заспя и почина аз блудният, грешен и окаян, и да се поклоня, възпея и прославя пречестното Твое име заедно с Отца и единородният Негов Син сега и винаги и по веки веков. Амин. Какво да ти принеса? Или какво да ти въздам, велико даровити и безсмъртни и царю, щедър и човеколюбив Господи, че като се лени да ти угодя и нищо добро не извърших, ти ме доведе до края на изминалия ден и устройваш обръщането и спасението на душата ми. Бъди милостив към мене грешният и лишения от всяко добро дело. Дигни падналата ми душа, осквернена от безмерни съгрешения. Примахни от мене всяка лукава мисъл на този земен живот. Прости ми, единствено безгрешен Божи, съгрешенията, които извърших днес съзнателно или несъзнателно, с думи, дело, помисъл и всички мои чувства. Ти сам ме закриляй и ме пази от всяко вражеско нападение с Твоята божествена власт и неизказано човеколюбие и сила. Очисти ме, Боже, очисти от многото мои грехове. Благоволи, Господи, да ме избавиш от примката на лукавия. Спаси изстрадалата ми душа и ме осени със светлината на Твоето лице, когато дойдеш в слава. Дай ми сега да заспя неусъдно и без мечтания. Запази несмутена мисълта на Твоят раб и изгони от мене всяко сатанинско въздействие. Просвети разумните очи на сърцето ми, за да не заспя за смърт. Прати ми мирен ангел, пазител и наставник на душата и тялото ми, да ме избави от моите врагове, тъй като стана от леглото си да Ти принеса благодарствени молитви. О Господи, чуй Твоят грешен и беден от към добра воля и съвест раб. Дай ми, като стана от сън, да се получавам с Твоето Слово и чрез Твоите ангели, прогони далеч от мене малодушието, навеяно от босовете, та да благославям и прославям Твоето свято име и да славя пречистата Богородица Мария, която даде застъпница за нас грешните. И приеми нейните моления за нас, защото зная, че тя поддържава на Твоето човеколюбие и не престава да се моли. С нейното застъпничество и със знака на честният кръст и заради всички Твои светии запази бедната ми душа и Исусе Христе, Боже наш, понеже си свят и препрославен вовеки. Амин. Господи, Боже наш, като благ и човеколюбец, прости ми каквото съгреших в този ден с думи, дело и помисъл. Дай ми мирен и спокоен сън. И изпрати Твоя ангел, пазител, да ме закриля и пази от всяко зло, защото Ти си пазител на душите и телата ни. И на Тебе, Отец, Син и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господи, Боже наш, в когото вярваме и чието име повече от всяко друго име призоваваме. Като отиваме да спим, дай облегчение на душата и тялото и ни запази от всяко мечтание и греховни наслади. Възпри устрема на страстите, угаси пламъците на телесната възбуда, дай ни да живеем целомътрено с дела и думи, тъй като освоим добродетелния живот да не се лишим от Твоите обещания и блага, защото си благословен вовеки. Амин. Господи, не ме лишавай от Твоите небесни блага. Господи, избави ме от вечните мъки. Господи, ако с ум или мисъл, с думи или дела съгреших, прости ми. Господи, избави ме от всяко незнание и забрава, малодушие и вкаменело безчувствие. Господи, избави ме от всяко изкушение. Господи, просветли моето сърце, което лошото пожелание помрачи. Господи, аз като човек съгреших, а Ти като милосърден Бог ме помилвай, виждайки немощта на душата ми. Господи, прати ми на помощ Твоята благодат, за да прославя Твоето свето име.
Господи Иисусе Христе, запиши мене, Твоя раб, в книгата на живота и ми дай добър край. Господи Боже мой, макар и нищо добро да не сторих пред Тебе, но по Твоята милост дай ми да поставя добро начало. Господи, пораси сърцето ми с росата на Твоята благодат. Господи на небето и земята, помени в Твоето царство мене грешният, безсрамен и нечист Твой раб. Господи, приеми ме в покаяние. Господи, не ме изоставяй. Господи, не допускай да изпадна в беда. Господи, дай ми добра мисъл. Господи, дай ми сълзи и умиление и да помня смъртта. Господи, дай ми да мисля за изповядване на моите грехове. Господи, дай ми смирение, целомъдрие и послушание. Господи, дай ми търпение, великодушие и кротост. Господи, насади в мене корена на доброто и в сърцето ми почит към Тебе. Господи, удостой ме да Те обичам от цялата си душа и помисъл и във всичко да върша Твоята воля. Господи, закрили ме от лоши човеци и от бесове, и от страсти, и от всякакви други неприлични неща. Господи, Ти вършиш каквото пожелаеш. Нека бъде Твоята воля и в мене грешният, защото си благословен повеки. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божий, заради пречистата Твоя майка и по молитвите на безплътните Твои ангели, на Твоя пророк, претеча и кръстител, богоречивите апостоли, светлите и добропобедни мъченици, на преподобните и богоносни наши отци и на всички светии, избави ме от сегашното бесовско притеснение. О Господи мой Творче, който не искаш смъртта на грешника, но да се обърне той и бъде жив, дай и на мене нещастният и недостоен да се обърна. Изтръгни ме от устата на погубващият змей, зинал да ме погълне и слече жив в ада. О Господи мой, утешение мое, който заради мене окаяният се облече в тленна плът, изтръгни ме от окаяното ми положение и дай утеха на бедната ми душа. Насъди в сърцето ми воля да изпълнявам Твоите заповеди, да изостави лукавите дела и да получа Твоите блаженства, понеже на Тебе, Господи, се уповавам. Спаси ме. На Тебе, пречистата Богородица, Божия майка, аз, кланяйки се, Ти се моля. Знаеш, царице, че аз непрестанно съгрешавам и прогневявам Твоя Син и мой Бог. И макар да съм се каял много пъти и пак съм съгрешавал пред Бога. Затова сега треперя от страх и си казвам, сигурно ще ме накаже вече и ще му порази моят Бог. Но, о ужас! Веднага след това върша същите грехове. Знаейки това, Владичице, моя Господарке Богородице, моля Те да ме помилваш, да ме укрепиш и да ми дадеш сила да върша само доброто. Защото знаеш, Владичице, моя Богородице, че мразя моите зли дела и от цялата си мисъл обичам закона на моят Бог. Но не зная, Господарки пречиста, как точно онова, което ненавиждам, не го правя, а доброто престъпвам. Не допускай, пречиста, да се изпълни волята ми, ако тя не Ти е угодна, и да бъде волята на Твоят Син и мой Бог. Тя да ме спаси, тя да ме вразуми и да ми даде благодата на Светия Дух, за да престана от този миг да върша каквото и да било нечисто и да започна да живея в изпълнение на заповедите на Твоя Син, комуто подобава всяка слава, чест, власт, заедно с Неговия безначален Отец и с благия и животворящ Негов Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Блага Майко на преблагия Цар, пречиста и благословенна Богородице Марио, излей на страдната ми душа милостта на Твоя Син и наш Бог и с Твоите молитви ме опъти към добри дела, за да премина останалото време от живота си без грях и чрез Тебе да намеря рая, Богородице Дево, единствено чиста и благословенна. Ангеле Христов, мой свети пазителю и покровителю на душата и тялото ми, прости ми всичко, каквото днес съгреших, и ме избави от всяко лукавство на противният ми враг, да с никакъв грях да не прогневя моя Бог. Но моли се за мене грешният и недостоен раб, да ме направиш достоен за благостта и милостта на Пресветата Троица, на майката на моя Господ Иисус Христос и на всички светии. Амин. На Тебе, Богородице, поборницата воевода, ние Твоите раби, избавени от злини, пеем победни песни. И понеже имаш непобедима сила от всякакви беди ни освободи, да Ти викаме, радвай се, невесто неневестна.
преславна Приснодево, Майко на Христа Бога, принеси нашата молитва пред Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Всичкото си упование на Теб възлага, Майко Божия, запази ме под Твоят покров. Богородице Дево, не отхвърляй мене грешният, който търси Твоята помощ и Твоето застъпничество, понеже на Тебе се надява душата ми. Помилвай ме. Упованието ми е Отец, убежището ми е Син, покровът ми е Дух Свети и Света Троице, слава на Теб. Достойно е наистина да Те облажаваме, Богородице, винаги блаженна и пренепорочна и майка на нашият Бог, по-почитана от херовимите и несравнено по-славно от серафимите, нетленно Бог Слово родила. Същинската Богородица Те величаем. Слава на Отец, Син и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Владико човеколюбче, нима това мое легло не е моят гроб? Или ще благословиш душата ми да види и утрешния ден светлината на деня? Ето моят гроб ме чака. Ето моята смърт няма да се забави. Ужасявам се, Господи, от Твоя съд и от вечните мъки, а злото не преставам да върша. Тебе, моя Господ Бог, винаги прогневявам и пречистата Твоя майка и всички небесни сили и светият ангел, пазител мой. Зная, Господи, че съм недостоен за Твоето човеколюбие, а съм достоен за всяко осъждане и мъка. Но, Господи, искам или не искам, спаси ме. Защото да спасиш праведника, в това няма нищо трудно, и да помилваш чистия по сърце, в това няма нищо дивно. Тогава ще са заслужени Твоите милости. Но над мене грешният стори милостта си дивна. В това прояви Твоето човеколюбие, да не победи моята злоба, Твоята неизречена благост и милосърдие. И каквото Ти искаш, това изтори с мен. Просвети очите ми, Христе Боже, за да не заспя никога за смърт и да не каже никога врагът ми, победих му. Слава на Отец и Светия Дух. Ти бъди застъпник на моята душа, Боже, защото сред множеството коварства на дявола вървя. Избави ме от тях и ме спаси благи като човеколюбец. И сега и винаги и във вечните векове. Амин. Непрестанно да възпяваме от сърце и с уста по-святата и от светите ангели, преславна Божия майка, която изповядваме като Богородица, защото тя наистина ни е родила въплътения Бог и се моли непрестанно за нашите души. Да възкръсне Бог и да се разпръснат неговите врагове. Както се топи восък от огън, така да погинат и бесовете пред лицето на уния, които го обичат. Радвай се, пречестен и животворящ кръсте Господен, който прогонва бесовете със силата на разпнатия на Тебе Господ наш Иисус Христос, който слезе в ада, унищожи силата на дявола и дарува ни Тебе своя честен кръст за прогонване на всеки враг и противник. О, пречестен и животворящ кръсте Господен, помагай ми със света Дева Богородица и всички светии вовеки. Амин. Огради ме, Господи, със силата на честният и животворящ Твой кръст и ме запази от всяко зло. Амин. Облегчи, разреши, прости ни, Боже, съгрешенията, които сме сторили волно или неволни, с думи или с дело, съзнателно или несъзнателно, денем и нощем, с ум и с помисъл. Всичко ни прости, понеже си благ и човеколюбец. Прости, човеколюбиви, Господи, онези, които ни мразят и обиждат. Стори добро на онези, които ни правят добрини. На братята и сродниците ни дарувай каквото просят за спасение и вечен живот. Посети болните и им дарувай изцеление. Покажи пристан на онези, които са в морето. Придружавай пътниците. На народа ни помогни. На тия, които ни служат и се смиляват над нас, дарувай прощение на греховете им. Тези, които са поръчали на нас недостойните да се молим за тях, помилвай ги според Твоята голяма милост. Помени, Господи, по-рано починалите наши деди, отци и братя, и ги успокои, дето сияе светлината на Твоето лице. Помени, Господи, нашите братя, които са в робство, и ги избави от всяко нещастие. Помени, Господи, тези, които пренасят плодове от труда си и правят добрини на Твоите свети църкви. Дай им каквото просят за спасение и вечен живот. Помени, Господи, и нас, смирените, грешни и недостойни Твои раби. Просвети нашият ум с светлината на Твоето познание и ни управи в пътя на Твоите заповеди. Заради молитвите на пречистата владичица наша Богородица и Приснодева Мария и на всички Твои светии, защото си благословен во веки веков. Амин. Изповядвам пред Тебе, моя Господ, Бог и Творец,
в Света Троица един, прославян и поклоняем Отец и Син и Светия Дух, всички мои грехове, които съм извършил през всички дни на живота си, всеки час и сега и през изминалите дни и нощи, с дело, слово, помисъл, прияждане, пиянство, тайноядство, празнословие, униние, ленност, прекословие, оклеветяване, осъждане, небрежност, самолюбие, алчност, жестокосърдечие, неправда, сквернота, користолюбие, завист, гняв, паметозлобие, ненавист, лошота и всички мои чувства, зрение, слух, обоняние, вкус, осезание и с други мои грехове и душевни и телесни, с които съм прогневил Тебе, моят Бог и Творец, и съм онеправдал моя ближен. Като съжалявам за тях, признавам се за виновен пред Тебе, моя Бог, и искам да се покая. Само, Господи Боже мой, помогни ми със сълзи, смирено Те моля, предишните ми съгрешения, заради Твоето милосърдие ми прости и ме освободи от всичко, което изповядах пред Тебе като благ и човеколюбец. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. В Твои ръце, Господи Исусе Христе, Боже мой, предавам духа си, Ти ме благослови, Ти ме помилвай и живот вечен ми дарувай. Амин. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, заради молитвите на Пречистата Майка, на преподобните и богоносни наши отци и на всички светии помилуй и спаси мен грешният. Амин.